колеги, работим ли? Ало, звукарчето, чуваш ли ме? Що маха слушалките? Едно, две, три, проба. С какво ще впечатля зрителите? С кулинарните си умения. Чакай малко, ти не знаеш ли в кое предаване си? Чакай малко, това не е ли Hell's Kitchen? А ти си в Игри на волята. Добре, тук ще стане работа. Аз и за Игра на волята съм кандидатствал. Здравейте, казвам се Сава Иванов, на 38 години, по професия съм градинар, но призванието ми е да побеждавам. Живея скромно, но за сметка на това охолно. Харесвам скъпи коли и хубава храна. Как изгря това слънце, операторчето! Си п***ката. Записването ми за кастинг за Игра на волята стана съвсем случайно, докато стоях на една пейка в парка и си казах: това е знак от Бога. Имам няколко успехи, като 2019 спечелих златен домат за Европа, а през 2023 спечелих наградата най-вкусен хляб в света. Всичко беше хубаво, докато един ден... Може ли да спрем за малко? Най-тежкият ми период през живота е когато виното ми стана на оцет. Започнах да обикалям от маса на маса, изпаднах в депресия. Всички ми даваха вино, но аз исках моето. Ден след ден се измъчвах, докато един ден ни открих спасение в растенията. Направих си парник с домати и започнах да пия ракия. Моята мотивация да участвам в Игра на волята не са парите, а направата на коалиция. Винаги съм искал да имам собствена коалиция и да решавам съдбата на хората. Усилено тренирах и ще дам всичко от себе си и мисля, че имам реален шанс да спечеля Игри на волята сезон 13. То не е петък днеска, нали? Добре, стоп, колеги, имаме го.